Здравейте, аз съм Анастасия. Вижте какво имам. Вижте го. iPhone 13 Pro, човек. 13 Pro. Не. Вижте го. Чакайте. Туда си с кръв. Вижте го. И е тук на чертата го отваряш. Между другото, хора, какво е това и да го натисне? Ето това синето. За изтегляне. Ще се... App Store се казва. YouTube. Влизаме в YouTube. Много е хубав, харесва ми. Хора, ако видите какви снимки прави, просто ще се изумите. Вижте се. Само сега ще видите. Чухте ли? Вижте само, човек. Хора. Този iPhone е просто перфектен. И отдавна мечтах за iPhone и вече го имам 13 Pro. С тези камери. И е много як. Просто ще се запази този, ще си правя клипове и от този. Да, няма да го хвърлям, защото вижте, той си е много добре този iPhone, телефон. Така че, това беше от мен. Чао!